6 минути. Знаеш ли какво е народен будител? Да. Можеш ли да ни обясниш? Да. Народен будител е човек, който преди много времена е писал книги и е карал хората да обичат вярата си. А можеш ли да ни кажеш няколко народни будители? Да. Например? Знаеш ли какво е народен будител? Да. Ще ми кажеш ли няколко народни будители? Народни будители са Паисий Хилендарски, Софроний Врачански и не се сеща за други в момента. Петър Берон. Знаеш ли какво е народен будител? Човек, който е помогнал на народа през Възраждането. Можеш ли да ни кажеш няколко народни будители? Паисий Хилендарски, Софроний Врачански. Това ли е? Да. Благодарим ти, чао. Знаеш ли какво е народен будител? Народен будител е този, който помага на българите да се освободят от руското робство. Можеш да ми кажеш някой народен будител? Василевски. Аз познавам името Любен Каравелов. Той е написал една книга. Знам, че Неопит Станилски е прочитал втори история славяно-българска и Анастасия Димитрова е основала първото девическо училище в Плевен. Народни будители са Паисий Хилендарски, Софроний Врачански. Паисий Хилендарски написал историята на българска, а Софроний Врачански пръв я преписал. Васил Примов е дарил пари за Априлското училище. Софроний Врачански пръв преписал история славяно-българска. Паисий Хилендарски я написал. Доктор Петър Берон пръв създал българския буквар. Знаеш ли какво е народен будител? Да, народен будител е Паисий Хилендарски. Той е написал история славяно-българска през 1762 година. Кой народен будител познаваш? Софроний Врачански, той първо преписал история славяно-българска. Знаеш ли какво е народен будител? Да, това е един от тях е Петър Берон, който е написал първия римен буквар. Знаеш ли какво е народен будител? Да, народните будители са хора, които са подбудили хората към знание, които са предизвикали стремежа към
научаването на нещо ново. Като цяло, да, това е. Можеш ли да ни кажеш няколко народни будители? Софроний Врачански, Васил Априлов, доктор Петър Берон. Ще ни каже нещо повече за 1 ноември, Деня на народните будители. Какво можете да ни кажете за 1 ноември? 1 ноември е ден на българските народни будители. Датира като такъв празник от 1922 година, когато по предложение на министъра на просвещението е внесен в Народното събрание за обсъждане 1 ноември да стане всенароден български празник, Ден на народните будители. Причината за това предложение е всенародната почит към онези българи, които са съхранили духът на българския народ през вековете на османското владичество и са му помогнали да оцелее. Към онези, които са подбудили неговият революционен дух за национално просвещение, национално освобождение и за възобновяване на българската държавност. Решението е взето, на 31 октомври за първи път е взето това решение и от 1922 година денят е ден на българския народен будител. На следващата година, през месец март, цар Борис III подписва закон, с който потвърждава взетото решение. До 1945 година празникът се чества на територията на цялата страна. 1945 година, за съжаление, новото правителство на Българската комунистическа партия отменя този празник, но той остава в паметта на нашия народ. Едва през 1992 година, 70 години по-късно, 36-то Народно събрание отново определя денят за Ден на българския будител. Това вече става на 28 октомври 1992 година. Що се отнася до съвременните условия, Денят на народният будител има място в нашия делник. За да почетем всички онези, като Ботев, като Левски, като Паисий, като Раковски, като Каравелов, като Панайот Волов, като Добри Чинков, Иван Вазов и толкова много наши будители.